Спри! Здравейте! Продължаваме с четвъртия епизод на Wolfenstein 2. Да. И Wolfenstein, не Wolfenstein. Wolfenstein. Wolf. Как казваш вълк? Wolf? Wolf. Напиши в това. Добре. Добре, дайте да се карам. Да. Добре, да малко аз да разцъкам тук. Втори епизод. Но чакай малко. О! Циго сега цъка. Дай малко аз. Добре, ама малко. Да, един епизод. Следващия си ти. Ама... Ние докато се смениме... Айде. Дай петия епизод само ти ще цъкаш. Петия епизод само ти ще цъкаш. Ама нека да... Айде превърти малко. Yes. Аз вземи чукче. Не ми трябва чук. Така направо нещо така. Това ли се прави? Знаеш какво? Какво можем? Какво? Да бием. Да, след Ctrl и с Space. Така съм по-бешено остава. Дай да не се издаваме. Издава. Ето го! Ето го! Спокой. Граната! Да ръшваме ли? Не, тук има човек, тук е... Знам бе, аз при него идвам. Може да минеш от другата страна. Не обичам да ги кърма. Недалече. Не знам, що и ти напускаш, бре. Какво става тука, бе? И сега тук Какво ще... става само тука, да те бе? убият тук, леле. Да. На едно кръв си, между другото. Къде го гледаш това? Ами, щом ти светка толкова червено, явно си на едно кръв. Да, ама ми се възстанови. Тук има. Претърси тук, моля ти. Добре, че си ти. И аз извади снайпера. Да, за да гръмнем оня. Кой? Ушат в кратуната. Лекичко, в кратуната. Да. Давай. Смениме оръжието. Смени. Ето тук надали. Махни и такова. Махни това. Зума. Бягай, нагоре бягай, не надолу. Кой? Запали го тук. Стига, че си го убивам и го запали. Там има човек, Знам бе, нарочно аз да мина малко да се скрия. За този не знае вече. Вау. Къде сте бе, назита? Какво там? Кристалче. Някакъв кристал. Добре, дай, моля да превърти. Не знам. Остани нека малко. Добре, да превъртим, явно ще си говорим с Сергей. Да. Къде си, Сергей? Който от Сергей? Да, той ми списа. Къде си, бе? Use the медальон. Вейл. Медальон. Добре, къде? Трябва го преза... Колко сила има на медальона? Тоест малко. Как се презарежда? Ще видиш. Не знам такова на Вейл. Това не можем да го прескочим за жалост. Явно трябва пак да пуснеш Вело. Какви са тия, бе? Какви са тея? Големи буби. Я ги уби. Не мога. Що? Аз нали го ръчаличнах? Сапали са. Добре. Да играш я на мразба. Много се рано, без Сергей ще говорим на друг път. Не ми барай мишката. Се свиркала е. Какво да правя? Няма да разветриш ситуацията. Извинявай.
Ти мислиш ли се махнеш? Де ви нахалник? Я бие една бие. Теза. Ето буба. Гръмва, прави бум-бум. Почваш ли мислите? Чакай. Благодаря, че ме бутна. Няма защо. Стара. Нализате винаги. Това беше яко, нали? За голямата буба. А защо има толкова големи буби? Аре, бе! Защо бубите? Какво това, бе? Къде си ти, бе? Граната му метни, граната! Метни му граната! Аз съм за снайпер, аз затова ли се чудя, защото съм толкова... Граната! Убивате, убивате, убивате! Минаме! Чакай, също ме шанс. Убивате, убивате, убивате! А, не това. Да. Мога да спреш медалиона. Не, ще умра. Там има, виждай, айде да виждаш ги. Аз не ръшвам чак толкова много. Добре, всеки си има стилна игра. Ма ръша... Спрати Вела. Това не е добре, май. Или май умирахме само ако ние го спрем. Джумпи, бе! Обичаме. Къде сме? Тук ли сме? Не, тук сме. Мятай граната, граната! Чакай. Граната метни. Пак от нея копелета. Граната метни, бързо! Още едно от нея копелета. Не псуй. Трябва малко деца се гледат. Това не е псовня, а просто ме дразнат. Аз съм си такъв похрак. Ето там имаше! Къде видя Нази, бе? Ти, какво правиш тук? Ще играм на граната. Знам. И те удари, точно. Ще отиде към нея точно. Ами защото иначе другия ще ме убие. Не, тук внимава се. Какво стана, бе? Защо? Добре. Сега пак ще опитаме. Защо? Защо така, бе? Денис! Защо си с медалона? Защото ще умрем. Добре, дай да видим без медалон. То се спираше време. Нищо, дай с медалон, без медалон. Чакай. Дай без медалон. Давай. Давай направи, без медалон. Какво става? Добре, как се прави? Айде, Кажи, какво? use the veil. Veil е нашето медалонче. Трябва да ходим по пътечката. Толкова да сме кюри, пистевче. Файн да отчупи, добре? Тичкаме и се изкачваме. Какво? Дупчета. Нека малко да пресъратим. Къде? Къде? Що ще с медалона? Не го запота. Ти си бомбарна. Чакай. Явно трябва да спрем времето тук. С намирам. Фък. Шифт. Браво, е. Минахме. Ние сме мастери, бе. Чакай. Бе, защо пак ме бие, нали спряхме времето? Явно сега да се клатам. Трябва да се криеш. Трябва да се криеш. Ако клекнеме. Защо така, бе, бате? Защото... Ги така. Добре. Мислим това да е всичко за четвърти епизод, така не се лъжа, на Wolfenstein 2. Добре, ще се видим отново следващия път. В петия епизод мислим сега да го снимаме, да довършим мисията. Това е всичко от нас и довиждане! Чао!